Здравейте! Във видеото на SmartphoneBG днес сме ви подготвили Motorola Moto X. Това е флагманският модел на американската компания, която наскоро премина в семейството на Lenovo, но все още някои от актуалните й продукти излизат под покрова на Google. Такъв е случаят с Moto X, който е и дизайнерският първообраз на новия Nexus 6. Така че гледайки този смартфон ще знаете какво да очаквате и от Nexus, когато се появи на българския пазар. Моделът е изключително добре изработен, металната рамка му придава солиден и елегантен луксозен външен вид. Изработката и на черния и на белия профил е несъмнено впечатляваща, а гърбът на моделите по традиция допуска разнообразие във визията. За разлика от по-бюджетните модели обаче, това трябва да стане предварително. С други думи, моделите се предлагат в различни разновидности, но след доставката им няма да можете да свалите задния капак за неговата подмяна. В България към момента ще откриете черния вариант, както и много симпатичния и мой личен фаворит бамбуков модел. Моделът, който ви показвам, е точно този, а с това вариантите с участието на дърво в конструкцията не се изчерпват. Надявам се, че съвсем скоро ще можем да очакваме и още варианти на пазара ни. Освен солиден, този смартфон е изработен и с мисъл за ергономията. В типичния за Motorola стил можем да очакваме леко изпъкнал гръб в средната му част и изтънени краища. Така получаваме устройство, което освен тънък профил успява да запълни длънта ни и да пасне перфектно в ръка. Впечатлен съм и от бутоните за контрол на смартфона. Грапавият бутон за включване ще ви ориентира за наличието му, а и разположението на всички други, като бутоните за звука, са в удобни, лесни за достигане позиции. Високоговорителят е разположен отпред под дисплея, а върху него и отвора за слушалката ще откриете интересна изпъкнала лента, която може и да има чисто дизайнерски замисъл, но и практичният елемент е на лице. Двете ленти повдигат минимално дисплея, но достатъчно за да намалят контакта му с частици, които да го надраскат или наранят, когато смартфонът лежи с лице върху бюрото ви, да кажем. На лицевата част на панела ще открием и още няколко сензора, за които ще ви разкажа след малко. 5,2-инчовият екран има приятно загладени ъгли, а погледнат фронтално дисплеят ми напомня малко на Samsung Galaxy S3, в който видяхме толкова приятно изработено стъкло. Защитено от Gorilla Glass 3, дисплеят предлага Full HD резолюция от 1080 по 1920 пиксела, а този път Motorola се отклоняват от утъпканата пътека на IPS матриците и използват AMOLED. Така дисплеят е по-енергоефективен, но и цветовете губят от към коректното цветопредаване. Характерно за подобни дисплеи, леко завишено насищане и яркост на цветовете е налично тук, все пак обаче откривам не толкова преекспонирани цветове, колкото в моделите на Samsung. Така че от моя страна оценката на дисплея е отлична, с изключение на леките ми забележки от към отраженията на пряка слънчева светлина. Работа с повърхността му също е много приятна и пръстът ви ще се движи с голяма лекота по него. Хардуерът е всичко, което може да очакваме от подобна конфигурация. Snapdragon 801, 2 GB RAM и Adreno 330 видеоускорител са гарант за бързата и плавна работа, не само с операционната система, но и с много 3D игри. Забавлението с този смартфон ви е гарантирано. Температурите бяха в рамките на допустими нива, дори след по-продължителна игра, но като цяло няма как да се мине без известно загряване при интензивно натоварване на системата, особено с 3D приложения. Изключително доволен останах от бързите реакции и плавната работа с всичко, което хвърлих срещу хардуера на този смартфон. За съжаление, най-големият недостатък на моделите е липсата на слот за карта памет. Вариантите от 16 или 32 ГБ може и да изглеждат достатъчни, но при 16 ГБ версия имаме достъпни за потребителя около 10 ГБ, а за 32 ценовият клас се измества в компанията на значително по-силна конкуренция. Една от основните причини да критикувам липсата на слот за карта памет е основната камера на модела. Тя е 13 мегапиксела и има някои особено приятни функции. Записва 4K видео, както и може да направи slow motion кадри без никакъв проблем. 4K възможностите обаче се обезмислят до известна степен поради факта, че файловете са обемисти и скоро ще ви свърши мястото за тях. А без опция да ги разширите, ще ви е яд, че въобще сте заснели видео в такъв формат. Снимките в по-тъмни пространства обаче ще ви разочароват, ако не използвате тази светкавица, макар че би трябвало да очакваме сравнително добра светлосила, предлагана от производителя от F2.25. А за съжаление обаче снимките на тъмно не са толкова добри, тези на светло са съвсем прилични и едва ли ще останете недоволни от тях. Любимият ми чист и необработван Android е наличен, като версията му е KitKat, а към момента на заснемане на видеото апдейт до Lollipop не беше наличен.
Все пак очаквам съвсем скоро устройствата от серията да се здобият с него. В Motorola Moto X ще откриете някои от познатите софтуерни подобрения, като Motorola асистентът и добавките, които ще улеснят ежедневието ви. На практика асистентът е много сходен до функциите на стандартните гласови команди за Android, но пък имаме и други опции, като възможности за тих режим докато спим, работим, среща сме и така нататък. Интересна опция представлява и сензорът за засичане на движението на смартфона или пък движение около него, с което ще можете да получавате информация за часа, както и известие за съобщения или повиквания, без това да влияе критично на батерията. Самата тя има заряд от 2300 мАч, с което действително отстъпва на флагманите в класа си. Макар и при не лоши резултати, които показа при мен, при комбинирана и умерена работа повече от ден и половина ще бъде труден за постигане. Иска ми се обаче финалните ми думи за Moto X да бъдат позитивни, защото този смартфон го заслужава. Красив, здрав и бърз е. Притежава много възможности и определено има с какво да зарадва своите собственици. Не мога обаче да пропусна с лека ръка липсата на слот за карта памет в корпуса. Такъв слот вече има бюджетния Moto G, например. Предвид цената на моделите, този недостатък, както и не особено големия заряд на батерията, поставят Moto X в не особено завидна позиция при моделите на цена от около 1000 лева. Конкурентите не са никак малко тук, а и са особено опасни. Lenovo Z2 Vibe Pro и LG G3 имат сериозни аргументи в своя полза. Повече за Moto X може да прочетете на News SmartphoneBG и в онлайн магазина SmartphoneBG. Благодаря ви, че бяхте с мен, Георги. Чао и до скоро!